Обръщаме внимание на една новина, която обиколи всички телевизии по света с снимките на онези мумии и въпроса извънземни ли са това. Показани некъде да е в парламента на Мексико. А виждаме вече версии, че можело да са останки от друг тип човек, неизследван до момента е изчезнал. Сутринта видях пък, че има подозрения как това са кукли, направени от перуански майстори, от кости, които да, може и да са на 1000 години, може и да са от лама. Но какво е това чудо? Да, много, е то? Много ми се искаше да можем днес да обявим сензационната новина, че са намерени тела на същества извън нашата Вселена. Малко, може би, ще го отложим за други времена, което не значи, че няма такива същества, разбира се, но само да резюмираме какво се случи последните дни. В Мексиканския конгрес беше направено представяне и изслушване на темата неидентифицирани аномални явления. По-правилно, отколкото неидентифицирани летящи обекти, както сме свикнали, НЛО да наричаме, защото НЛО е конкретно за летящи неща. Тези вероятно не летят, да, защото нямат крилца, да, имат по три пръста. Някога, да, са летели. Да. Бяха се събрали по инициатива, няколко души, по инициатива на известен в Мексико, и не само в Мексико, журналист и изследовател на НЛО, уфолог, както се нарича, Хайме Маусан. Човек, който има противоречива репутация, той е известен с това, че освен известен журналист в редица медии и телевизии включително, той има и собствена телевизия, която се казва Маусан ТВ по неговото име. И канала му в YouTube има около и над 1 милион абонати, което е доста сериозно аудитория за човек като него. Та този човек обикаля света в търсене на всякакви данни, свидетелства, доказателства за неидентифицирани явления, да, извънземни. Добре, има ли някакви доказателства това... какво са тези същества, които... Защото той казва, той... това е кралицата, което ви показваме, кралицата на доказателствата, трябва да го приемем. Да. Обаче, какво казва науката? Обаче, да, не е първи път, когато той показва такива мумии. Преди 10 години, може би близо 10 години, 2015-16, той подобно нещо прави, показва отново фигури, които по-късно обаче се оказват, че са мумифицирани деца от, действително от много стотици... Лъгал е веднъж. Да, лъгал е веднъж и сега всички естествено гледат с подозрение на това, което представя. Самия конгрес произнася ли се казва, не, трябва не, да верифицира, да каже, това е... Между другото, е Мексиканския конгрес стана обект на много сериозни критики, подигравки дори. Защо се занимава с това? Работата на конгреса е да създава закони, да твори законодателство. Защитниците на Маусан пък казват, да, това е домът на народа, тук трябва да се случва всичко. Но факт е, че този път отново той е подложен на критики, този уфолог. Къде са изследвани? Къде са датирани? В един автономен университет в Мексико, радиологичен метод, който се използва много разпространено в целия свят. Действително са установили, че тези как да ги нарека вече, мумии, тела, са на възраст между 800 и 1800 години, средно около 1000 Тоест, години. Тоест материала действително? Да, или... да, материал, има материал, който е древен, но това не означава нищо. Маусан, този уфолог, твърди, че поне 30% от ДНК-то на тези фигури е с нечовешки происход. Какво означава ама това? Ама това къде е установено? Той твърди, че е установено... Защото там в университета той само датират, да, те за происхода. Той твърди, че е установено в този университет. Сега, малко повече за този противоречив човек говори и един друг участник в това изслушване в Мексиканския конгрес, един американски бивш пилот Райан Грейвс, който преди 2-3 месеца, юли месец, на подобно изслушване, пък в Американския конгрес, безпрецедентно публично изслушване, изнесе данни, свидетелства, негови срещи с неидентифицирани обекти в небето като пилот, което обаче самия той казва, че не означава непременно, че това са извънземни. Та той също участва в това изслушване в Мексиканския конгрес преди 2-3 дни, с идеята да сподели своя опит. Какво стана обаче той след изслушването? Написа пост в бившия Twitter, сега X, да каже, че е изключително разочарован от това, което се е случило. Нарече го трик
и казва, аз исках просто да споделя моя опит, но ето получи се един цирк на това, което чакаме станахме следващ епизод от Мексико. Там са майстори на сапунките, така че ще видим какво ще. Значи се отлага за сега срещата с извънземните и тя няма да изглежда по този начин. Искрено се надявам в този състав да обявим някой ден. Вече, че имаме среща. Но в конкретния случай вече чух, не са ли твърде запазени за нещо на 1000 години и колко подозрително приличали на извънземните от филмите, така че скептицизма е на лице. Лично на мен ми запричаха на просто скулптури някъде намерени в музей. Чакаме научни данни. Благодаря, Любо Бояджиев. Благодарим ти, Любо. Отиваме в другата част на